Здравейте, хора! Аз съм Супер Гошо. Днес така познатия Коко Константин ще ми мета топки, аз ще те разпасем. Имаме около 16-18 удара. Давай, да започваме. 3, 2, 1. Майко, много добре. Само пак да не шибне телефона. Уникално. Кош маслината, както виждате. Добре. Супер. Изненадващо. Бе, я си фащай топката, бе. Давай. Абе, казах ти, фащай си топките. Фащай си топките, зле. Светът за мен. И край.